Хора, тук май нещо не е както трябва. Вижте вътре какво се случва. И компютъра. Добре. Да, специално съм си действал по такива лични неща и съм целил на компютъра дупката мая, да мога да отсеба, да. Здравейте, аз съм Дечо D340. Мишто тук ми дава едно рамо с записите. За този клип мисля да пробвам това от Темо, колко добре ще действа, ще се взривили, ще ми свърши работа. Един елементарен топлодух. Другото нещо, което мисля да ползвам, е тази духалка, пак от Темо взех. И искам да държа да отбележа. Това не е реклама на Темо, просто ще ги тестваме. Какви бокути съм накупил, какви други неща ще ви направя изцяло отделно видео и за което ви интересува, можем да го покажем. Тъй че, айде, към видеото. Целта за днеска е да се фани, да се изчисти тази машина, да се тества този буклук тук, от Темо колко работи изобщо. Отделно тези глупости трябва да си влезат по местата. Мисля каза, че това е невъзможно да го прекарам от там, ще видим. И да мога да прекарам всички кабели. Искам да го прекарам от тук. От тук. Да видим какво ще стане. Другото, което е тази картичка. Ми стои за резерва. Има и тя буклуци. Ще работим първо в компютъра, после като изчистим всичко, за да видим дали работи. Ако работи, ще бъде боисана с бял металик с розови оттенъци. Просто да изтестваме как става работа. Така. Мишо ни вярва, ама понеже аз тук това ще го откача лесно, кажете ми аз тук откъде аджива да откача тази карта. И съответно, дечко не разбира, очаква, че лесно ще да издърпам, преди да съм развил, но... Най-хубавото купувате Big White. Не че ги фаля, ама ето е отверката. Чиста работа е магнитна. Ти ще кажеш, че... Ма не бе, супер си отверката. Тази отверка, като ми дойде с това охлаждане е супер. Те глупости също ги купих от Темо. Въобще не ви го хваля, ще ви покажа какво съм ги купувал по-нататък. Според мен грешно си изкачил прити, защото не си пада с цвета на кутията. Ама добре. Гледай си работа, аз ще правя малко тия така. Добре. Айде сега това, пресно би трябвало да излиза с пенис. Обаче, тук не можех да бръкна. Кажи ми как се бърка тук, айде Миши. Откъде точно искаш да бръкна тама? С твърк се бърка е. Откъде? Ти видя ли колко човек картата? Как да бръкна? Аз моята карта как се вада? Не знам, не разбирам. Така, следващото нещо, което трябва да направим. Последствия и това чудо ще влезне вътре. Чай, покажи го на хората, какво го таковаш. Така, гледай какво става, Кенев. Не съм много изненадан. Това го бях купил, за да може да се охлажда преди, с капак тук имаше, обаче не става това да се отлепи, просто ми пратиха този модел от Ардес. Нямам против, благодаря ви за подаръка. Махам ги тези работи, така че ги чиста. Другото нещо, което ми харесва, че това е алуминий. В бъдеще, като правя новата кутия, мога да вкараме малко бял билд, според зависи. И е хубаво, че тези неща мога да ги полирам. Бих казал, ще стане много ефектно. Какво пак бе? Смея се как просто дързаеш и си продължаваш да си говориш. Да. Нали целта да обясна най-напред на себе си какво правя, как ще го разберат те не знам. Добре. Ще успеят. Не си присядя. Надявам се. Така. Да видим на Мишо ръцете колко му треперят. Не стига са хиляда го такова. Той има стабилизиране. Чакай да видим какво ще ми остане в ръцете. Много е важно да си подреждате болчета с някаква кутийка. Говори малко. Чакай малко. Виж, погледни тук. Гледай, тук има шайби. Те си изгледаха леко. Не знам, тук има стопери. И това се надявам после за N-вита. Явно е някакъв вид охладител. Гордо. Добре, разкарахме тук какво има бе? Там ти е чипсета. Значи там да ни пипам, където не ме работа. Можеш и да пипаш. Добре. Така. И анбоксинг. Слави, ти си. Да бе, Слави, чакай. Знаеш колко ми далече Слави? Така, обаче, понеже искам да чиста хубаво, отварям и от тази страна кутията. Естествено, няма нужда винаги да са всички болтови тук. Тук е голяма кочина. Никога не ми е пукало за кабелите, но искам да видя дали наистина могат да се подредат. Гледайте какво става за модулното окабеляване. Ужас, кое трябва, кое не трябва. Това е за перките, предполагам, да. Повдигнаме се. Аз мога да ги нареда хубаво, ама едно време като сме го сглобявали, въобще не си ги нарезали.
Виж сега, Това иска всичко вънка и да се нареди, брат. виж сега. Ей това ти е кабела за картата. Трябва да го прокараш от От тук? Ми той има място. Добре, дързай. Бе, светни с лампата, виж, има място, бе. Виж колко място. аз За го- пръста, влиза ли ми? Що ми влиза пръста, Пъхай. всичко ще влезне. Дупка ли е злато е? Да. Така, за тези кабели няма начин как да ги изпокрия, но последствие в новата кутия се направи както трябва. Мушни го още сега Окей. този кабел, не го остави. Нищо няма да мушкам, искам да четкам с четката. Ху. Така, за тоя, ще я кажа една друга дума, за този байчлен имаме възможност за от тази страна, имаме възможност за пръсмокачка. Естествено ви пращате и кабел. Аз като по-прост си ползвах за захранването на телефона. Бързото зарядно, за да го заредя както трябва. Его, задържаш. Не е като компресор, но сега ще видим колко работа върши. Приготвил съм и четка. Ай. Ай, бързо. Я го видим. Това не го да ми... Добре. Така, спокойно няма да лапи дъното. Този вентилатор ще покаже една магия после с него. Не ви съветвам да го правите, но аз си го правя. Едно време, където каквото има да се слага. Това е. И как го държиш с само един болт? Нищо не ме интересува, той въобще не е предвиден за тук този вентилатор. Просто искам да дърпа нещо въздуха нагоре. Вижда какъв е жълтичък, така хубаво го запомнете, после ще видите аз какво ще свърша по него. Не се смей. Я от тази страна да видим тук какъв е кине всичко. Да видим какво ще свърши този вентилатор. Я да видим. Това е с пепел наслоено. Така виждате сами, това не е нещо кой знае какво. Горе-долу върши работа на някакъв мини компресор. Не е кой знае какво, но за по-елементарните работи върши работа. Картата и компютъра, добре, падна първи тест за кретена устойчивост. То компютъра да не падне беше. За... Ти не го ще се постараеш да спориш. Не. Картата бяхме си извали с Мишко. Кога сме вахме пасти и всичко чистихме, бе? Ноември. Тъй, че за нея няма да наблягам чак толкова много. Просто ще издухам елементарни прехоляка. Това прехоляк, всички, които го виждате, имате на предвид, че е куче. Отделно вкъщи са пуши и след се, че направо е смърт за компютъра това нещо, но живот изряда ще взима допълнителни филтри. Добре, това е тук, което можахме да направим. Ще се видим след малко да видите резултата за това нещо и за това. Това оживяло ли е? Това дали оживяло ли? Те да го знам, работи ли още? Сигурно? Така. Умекна му пише там това. Да? Да, успях, браво. Успях ли го ще подай, тук ще го стикам маята. Ще го да измислим. Браво. Да, старата, кое беше? Тя, понеже вече предполагам, че изтекла гаранцията, тя може да влезе под мивката, ама помежду другото това е мито с мегло вече, радиатор е отворен, мито с мегло. Много хубав препарат. Какво се свърши тук на видеокарта? Къде бе? Тук.
Къде бе? Ето. Не знам това какво е. Какво е бялото? Не знам, нещо може да е паднало сега от тебе. Да, сигурно. Да, специално съм си действал по такива лични неща и съм целил на компютъра дупката мая, да мога да отсеба да. Картата. Умно, Мишо, добро подсъзнание имаш. Не помогне, това цялото е заради тютюновия дим. Му се е баба майката на всичко. И какъв е извода, спри да пушиш? Да. И спира си даш парите за глупости. Да. Айде, влизаме вътре. Да е жив и здрав, Славейко, аз ще ранбоксна ми батерийката. Айде да видим сега. Какво ще направиш? Това не го правете вие вкъщи, това си го правя само аз. Виждате ли тук е тази зегерка вътре? Пресно, като изтеглите перката, ако не я щупа, защото това си го правя за себе си. Това е много опасно там. Трябва да може би трябва да се през централния това. Не забравяй да го щупиш. Тихо бе. Измъкнах я с все багаж, което е лошото. Но нищо, да се надявам, че не съм направил някаква огромна беля. Затова ви казвам, не ги правете тези глупости при вас. Така, това е разглобено. Да, професионален глупак. Професионалният продължава с глупости. Тук вече големи този момент с изваждането на перките. Това не си го направил глупак, посочваме някак. Ще даме се това нещо. Добре, тези, които дават зора, няма да ги вада. Поне не на видеото. Ще отделя после внимание, ще ги извада. Сега ще ви покажа какво става с миното подмивката. Прост препарат, който ми върши на мен много работа. Кажи, че не е спонсорирано. Да, естествено. Някой, ако иска спонсор, може да се разберем нещо, ма сега уреда да му върши работа. Ти, даже не знам, вижда ли се тук направо почва да тече? Гледай. И това е заради тютюновия дим. Да бе, вижда се. Искаш да го късаш? Помежду другото, картата и беше и тя третирана така. Отдей бях тръгнал да ви казвам на Асуска карта, на стария компютър още. Я бяхме третирали подмивката, но много хубави слушаване и много късно сглобяване, нали всичко. Нека кажем, че това не трябва да се прави от домашно. Да, определено. Но когато разглобихме с Мишо да сменяме самата паса на картата и другите неща, радиатора определено отиде подмивката. Отиди във фурната. Да, и във фурната тогава нямах топлодух да мога да го изсушим. Спокойно, нищо не съм канал на нормални градуси, колкото да изпари. Напръсквате ги. Аз кой ви казвам напръсквате ги, като тази работа не съм, пак ви казвам, не е хубаво. А с не другите перки в последствие ще си игра. Сега просто ще ви покажа една малка разлика. Ще си играя допълнително да си занимавам, да откопчавам отзад зегърки и тем подобни неща. Трябваше да направиш такова, преди и след. Преди и след от тази перка, като се измисли, сега нали сеш какво ще стане на разликата на другите перки? Макар че не е перки, кога каза, преди колко месеца ги чистили? Ноември. Ноември ги разглобява да ги чисти. 6 месеца. А тая не е чистена никога. Гледаме ли какво прави? Какво ще ги покажем на свето? Има ли разлика от преди и сега? Не бих казал. Нали? Нищо. Да. Тази перка не се знае в бъдеще дали ще се ползва, най-вероятно не, ама за сега си ми върши работа да вади въздуха. Така ми е водата, там ми бях направил стъкло, от котения камък, гледайте какво става. Виж. Трябва след всяко ползване на миската да е мие и да е къпа. Пикама. Добре. Та можеш още да я тръкнеш. Магазина. Добре път. Окей. Сега ще видите допълнително другата процедура, само ще си избърши ръцете. Какво става, бе? Това не става, да, ми духа изобщо. На въпреки да реши да не знам да не взема да ги спасат. Като се пари на мен, аз я не го препарвам. Какво ли си го някакво преди, бе? Не, а не, познавам само да видите работи. Той буклук е от него, ама явно върши работа. Само да не се запалим. Еми ще разберем. Ако ме гледаш в ръцете, да знаете, какво е този модел? Мали, дели ми пари, бака от едно. Не мога да казвам, че не това питат, няма да доклади.
Не, мале. Все пак нищо дълга на тракти. Окей, Това, при вас това продължи кратко, но при мен ще продължи още няколко пъти преди да сгубя работа. Хора, тук май нещо не е както трябва. Вижте вътре какво се случва. Така е като пош бокути от тема. Ще разберем колко добре се запалим. Или това отзад някъде трябва да взима въздух ли? Какво е? То си взима, ама не трябва да пуши оттам. А трябва ли да пуша отпред? А? Не знам. Може да се охлажда. Добре де хора, ако викнат пожарата, ще ви докладвам. Ще го има и на клип. Така, тези кабели тук няма как да се подредят. Това явно е измислено да се тъпче вътре. Не, Тук са добре фанати. не, това е за хард диско е принципно. Хубаво, ама хората тъпчат. Така, Мишо каза, че ело тук отдолу нямало да стане. Айде да видим този момент с няма да стане. Само, че аз хубаво, да, ще го пробваме така. Похай Абе, тук не бяха ли повече? Отдолу, верно, аз не съм с Asus, съм с Nvidia. Тя ни обича много таки, няма много конектори за ключване. Какво? Няма много конектори. Asus-ката ми беше Пуша, че Asus и Nvidia, бе. Nvidia е фирмата. на Asus фирмата, Asus какарата. Така по-стар. Да, това съответно правим простотията да я вкараме вътре да ги натъпчим. Можеше малко по-културно да е, но мен главната цел ми е друга. Искам да видя, тук от тази страна. Ето ги, бе. Значи най-тъпото измислено нещо, което обаче е, че те кабели не са направили хората, гледай как влиза това сега на майка му, не са направили капачи, което да скрива също и те кабели. После като си направиш примерно компютъра да мяса, и те кабели не могат да се скрият. Затова в новата кутия, която ще се прави, тук ще се направи капак. И тук и за те горните кабели, които са нещастници. Така, тук ги пробваме тази работа. Добре, окей, сега малко по-културно. Въпроси да се извратят. И това ще го постигнем. Така, за целта съм накупил всякакви други глупости. И не само за тук, ами за проект Alien Woman. За другите неща. Ето ги. Всякакви глупости, кабелни букви. Това даже не го знам какво е точно. Пружинки тук бях купувал. Колко броя са тук кабелите? 8. 8 броя. Има ли тук нещо? Трябва да ти гребен с 8. Гребен с 8, ма да е прав. Или 4 по 4 е въпроса. Ето. Да, ама няма ли да е по-окей 4 по 4? Да, още едно 4 по 4. Това е 4. И това е 4. Айде да видим. Какво ще се случи? Май това ще отнеме време, тъй че вие ще го видите в готов момент. Ето и хора, така се получава с гребенчета. Супер ефтинки. Всеки път ще кажа, че викам темо, ама по някой път взимате толкова големи бокуци от всякъде доради. Тъй, че откъде ще ги взема, за мен е окей. Това като се придърпа кабела, вече ще е нормално. Не знам, тук като гледам какво е мазало, едва ли дори да се постара да сложа гребен, просто не виждам смисъл. Те заводско не са подредени както трябва. На новата кутия, ще кажа на новата година, да, до нова година да билка ми си купа нещата. Ще го мисля. Ги правят хубаво, просто тук си го оплел. Не знам, ще го видим. Елате само да ви покажа. Тук някои нещица съм си поскрил и нататък има още за новия сетъп. Ако сте по-любопитни, мога да направим абонсики на тях. Какво да направим? Unboxing. Добре. Не ми е сложна тази дума, пък ми е сложно да боксна при положение, че не разбирам от нищо. Не си клаша. Добре. Остана да издухам перките, да сглобим и ще пробваме 1060 като изобщо дали ще запали. Ой! Добре, спря да мириши, а? Вижда ли се нещо? Не. Не? Дай да видим сега на Свето какво се е получило. Ела сме. Ето, каква е разликата с мегло на Свето. След малко ще ги видите и вътре в самия компютър каква е разликата спрямо другите перки. Я ги изпусни на земята. Да, тя и тях. Ето. Нормално, върти си. Не можах да убия тотално. Стикър, я запазих ли го до голепна да ни правиш лайф паста отзад, ама? Аз не вярвам да стои тук. Майната му, по-хубаво да го нямаш лайф паста, отколкото да се запала това да падне някъде. И сега ще я монтирам за изваждане. Ето. Вижда ли си някаква разлика? Мисля, че осезаема. Те ще ги мия извън видео. Не ми се занимава сега отзад да бъркам, взе ръки, 3 часа няма да се занимаваме. Айде монтираме новата карта и ще видим дали работи. Така, не е новата карта, ами резервата.
Я да видим. Мила е покрайнала. И при положение, че вече чупих това, няма от какво да ми пука. И правим само штрак. Пак можеш да евентуално. го щупиш, не се притесняй. Ти какво си мислиш, че нямам гумно на газели в момента? Не знам да го снимам ли? Снимаме, па ще видим какво ще стане. Винаги си имате една чашка, дори от кафе, да ни бягат нещата. Това е от сутрешното кафе. Има само плюнки. И кафе бе. Или те с плюнки го правят. Вече има само плюнки. Добре. На един българ ще стои. Да, не се представя. Само за теста, ама. Вземи избягайте. Та ще е спино. Още по-зле. И ще разсакаме, това ще стана хубаво, го предрепаме назад. А те го ти как ще ги скрият към мене? Капак? На 3D принтер. На 3D принтер. Не може от алуминиум, спомага нещо. Ай, да видим. В момента не е снято. Я? Има ли карта? Няма подарък. Опа, рестартира нещо. Оп, тръгва. С новия биос дедо каших това ще тръгне. Що да не? Тая карта, ако е изкашляла да не ми отиде дъното. Няма. Сега ще разберем. Не трябва да запали вече. Един монитор да запали. Отзад вързах двата, да ни вземе да изкашля 1060 с два монитора. То запали. И го бърка за глава, ама не ми пука. Защото не си на гласа. А други? Гати икони човек, това да не е Windows, как беше бе? 9.7 или 8.7 или какво беше Windows? Не бе. Другия не знам, аз чакай, отзад съм го вкарал. Тя има много слото, какво иска повече? Айде, ще го измеся слото. Окей. Ма то ни трябва. Я, Сега се ресни комп. какво да го ресна? Да. Без мишка няма да стане. По-скоро може би трябва да се апдейтнеш. Драйверът ти ще тръгне и другия. Драйверите кой на карта ли? Да. На карта може. От тази година, защото... Плетах си думите. Биоса не беше от когато съм сгубя на компютъра, сега го направих тази годишен ден. Знам да. Ясно, няма само да снимаш отзад какво става. Добре. Значи тук разкачаме. И скубим. Поне знам, че работи. Пали, ще оправим нещата. Как ми че тази тухла работи? Колкото да я дърта. Значи има смисъл да се сменят пасти, да се оправи и да се бои да спи за резерва хайвана. Лашка ми е моята. Не, глупости говоря. MV2 или как му викаш ти? NVMe. Да, аз това не мога да го произнеса. Аре бе, давай. NVMe. MV... Да. Разбрахме се. Що захапа по-стабилно? Иска да се разпадне в ръцете ми. Лошо. Добре, бе. Не се държи отпред, брат. Държи се някъде отзад. Изрод мръсен. Отпусна. Добре. Прекрасти се. Добре. Айде си. Не, нашите няма да слагаме, ще ни пречи. Дайте да видим какво сме купили сега. Мишо каза, че има и по-добри псовама за това. Така е. За тази цена. Най-вероятно, като видите нещата от Ардес. Купувам от Ардес, защото купувам принципно всичко на изплащане да отиде в магазин. Не искам да ми го пиеш. Има ли рекламно позициониране вече? Не. Няма. Все още. Добре. Записваш? Да бе. Добре. Кой ми се равгащи? Ти. 20 секунди бе, пич. Да, ще го видя. Его измисления модел, това взех. Дано да работи. Така, при липсата на болчета, че нямам дори, ще се пробвам да използвам от... Чай, сега къде да го оставя това да не се изсипи. Ти и оставаш и снимаш? Браво! Ще се пробвам да използвам от капачето. Добре. Чакай, какво правиш? То капака натиска и държи, бе. Трябва да има бол тук. Не, бе. Къде е капак? Аз ако ми се изравгаш. Да. Не, ще къде държи капака? Капак, като го сложиш, той натиска и... Къде? Натиска го, ама не трябва да има бол там. Не е задължително. Не препоръчително или не е задължително? Не е задължително. Не може да економисим един болт от тук и да сложи там. Не. Сигурен. За какво ти да слагаш? Дано да не умре. Няма да умре, те някои хора го ползват и така. Това от цигарите няма да го чисти се. Магазин. Я? Те в мързел. Клюка работи ли? Не. Те някои хора го ползват и така по Кое подобно? така ползват някои хора го стават и така. Така, Да, бе. Браво. И от тук, кой беше? Искам да питам, това сега моля да го откуба, бе. Не може да отнепа от тук. Добре, при това как ще отнема температура с темелепи тук горе? Има питай. Виж кое е правилното, де трябва да махнеш. Смърстията нагоре. Да. Не ми се минава смеглив, сега лепинки по него. Това си взема сега да го Той чиста. му пада, ще го капи. Я? Добре. И ако съм направил беда, имате време да ми кажете. То ще разберем след 30 секунди.
Какво ще изкажеш веднага ли? Ако е проблем. Не, ако не се появи в това или... Аз казах ли ти, че там болт трябва да има, гледай. И сега всяко нещо така ще го монтирам и после... Не, просто няма го лепиш. Шматка. Бе, я кота слушам аз тебе. Е, Едно си баба, знае и друго си пее, влизай ти тука. Дай един болт сега от тея. само не ме би! Заснемай. Заснемай да се знае, че има сложен болт тука. А не да те слушам тебе. Ти не ми плащаш пари. Не ти плащам, да. Естествено, болта се окаже по-дълъг, брат. Болен просто отгоре да се зави. И това да не ми се зададе пак на термо пада и да изчезне всичко. И то, това ако е по-дълго, няма отговори нищо. Ти болта ще опред горе сега. Проблеми, само проблеми. Кажи извинявай, че те набих. Като ги решим, ще ви пишем пак. Ще ви се обадим. Не знам, оправи се само, обаче... Си взел Gen 3. Това снимаш ли? Не го снимам. Подиграйте в коментарите. Добре хора, качвам го без да го завивам. Силно надявайки се, че няма да направя някой беля. Да тръгна да го измъквам. Въпросът е, като гледам, че не отговаря на болтовете, предполагам, че го пръска и изтегля надолу. Ще успее да се захвани и да залепне както трябва. А ако не при пускането на компютъра, то ще каже няма диск, спасяй се. Добре, виждаме се на пускането на компютъра. Айде да видим. Какво ще насира сега? Пожарната идва. Сигурно. Да, тя е за ония топлодух. Идва. Чули се, че деш ползва топлодухи. Идват. Така, това е възможно най-доброто, което успях да направя с Направи те са два. неща. Преки, че са два, бе. Къде са два пак, бе? Кой интересно, бе? Къде са Два, два? гледай на един. Аз съм ги видял, не е още по-далеко. Но кой гледа по-масивно, бе? Къде са два? И вижте как това са го направили по-късно от другото. Пак древно. Пак има да? Отдалече? Да, отдалече ми се вижда толкова много, значи не е страшно. И като се затвориш щити Да, особено. и като се затвориш, ще особено. И като е тъмно навън. Това го кача нагоре. Бе, нищо да го приберя, бе. Позамя се. Само ще тук се опъна. Добре, това е значи тук от тази страна сега. Лепка ми и това животно. Пак ви казах, тези вентилатори ще ги чиста отделно на спокойствие. Излага. И да съм и да не съм. Не мога го докаем. Това трябва да влиза като тях си, бе, брат. Къде се прибаба да лягаш? Виж, прибава ли? Това дедо е. Така казват хората. Така. Остава сега да го сложа и да не изкашля нещо. Тук е реклама на филтри, на рулетки. Не се вижда спокойно. Да. Тук как е изчислено, като съм правил кутията отзад, да влиза, това не е истина. Така. Сега тук клуба, кой ми се равгащи. Точец. Ела тук не да ходиш никъде. Хубаво е понякога, като го плетете така, колкото да не казано. Че тук всяка жабка си знае гела. Това съм го чувал някога на времето. Мушка бе дупка. Гледам, че е от дупка. Да, дупка не е мушка, нали ще работи. Въпросът е, кой беше микрофон. Той си каже, той е голем, нали? Него го искаме на... USB 3. Значи... Не. Добре, това Добре. Какво пише тук? Тихо, че ми се плаши коня, бе. Това е... Възможно... Измислената работа. Сега тук какво е? Лънче, бонче? Човек ще каже, че знаеш какво правиш. Абсолютно нищо не знам, нищо не пука, той е тръгна пък. Това между другото има ли гледа Wi-Fi това дано, бе? Имаш ли антени? Имам антена, да. Значи има Wi-Fi. И Wi-Fi има. Да. Браво, ти да видиш. И що ще дадат такова? Ами да, сега гледам тази антена, за какво служи? Да не Те да си пазиш, изкрие, после си занимавам. Това ми е за S3 или да командвам компютъра в бъдеще. Сега не трябва. Добре, айде да видим. Първо снимай, Мише, филтъра от сканята. Нали си фен на скания, че ще скани си. Идеално филтърче, може да посядате на него. Удобно е, мен си ме държи. Не е проблем. Ти си клечка. Аз си имам тук, да го ми е удобно. При новото било ще се разпъва така. Айде, момента на истината. Кой ще сега? Не знам, Добре, ли? Аз? Ай, сега остави да запали. Сега си така, мисля. Той ще даде по-мило там, бе. Ай, малко от малко да ни мрек, не много чекочвам. По-ще има чисти, още не. Пак излага. Сега представи си пак да запали само този монитор. Няма случай. Нещо се случва. Света ма кеф, брутален. То съсед се запали. Майой ще. Това е някакво случайно да знаете. Тук сме окей. И тук сме окей. Да, вече Windows 11 официално качен. Сключва си всичко. Малко ме тресене още, ама. Преди имах падащо меню тук, сега си го направих от тук, да нямам икони горе, че дразнат. И сега ми ще предполагам от тук. Хора, пожарно не можа да викам. Цял е, жив е. Ще видим още колко време ще изкара. Това дето го чупих тук, ще видя как ще го оправя, майната му. Видяхте как издухва нещата. Какви други неща да съм така, не беше интересно да ги видя, сега не съм ги гледал. Предполагам, че това от тази сразу се духа. Чай да го пуснем, сме слушали това чудо. Да, чай на друга главата, да видя и това какво има. Помежду другото, пак ви казвам, не правя реклама на тема, просто ви казвам какво съм си взел от там. Ще ви покажа на клип всичко, което съм взел, кое ще фърна на букука, с кое се играли футбол. Това какво е, бе? Да мога да засмуква по-финно.
Това е другото нещо, което идва. Кабел. Не знам колко е читав. Зарядно нямате. По-малък ъгъл. Боже, това за какво е, бе? За намък ли знам? Космите на дъвто. Мале, те, добре, помислили за какво ще ги събирам тези работи. Просто искам да ви покажа какво има към него. Не бяха на някакви те по-известни, бяха, аз не забравях името. Бая чакала си, но тук, но четките са твърди, като четка за зъби, а за това четих меки, там по дъното да не пипа много, но предполагам, че това за клавиатура ще стане. Не помня кои бяха го рекламираха, това явно има някакъв договор с тему, но бяха пак голяма фирма за компютъри. Но там е една чиста клавиатура, нищо не мога да я береш. Искаш ми да пробваме на моята клавиатура, какво случи. Макар че се изложи. Боже, това толкова пепови цигари. Така, това издържа, само че не издържа много в моите ръце, защото успя да му чупа приставката, ще го правя. Това, както видяхте на видеото, реши да пуши, ма явно се е обхождало, има две степени. Добре пари. А става дохал, както видяхте и преди малко, успяхме да издухме дори по-тежичка запалка. Става, нали? Другото нещо, което мисля да правя по-нататък за канала, тая карта се прибра вътре в моята си кутия. Очаквайте в бял металик с розова пера. Просто да тествам такъв билд, дали ще стане. Дали ще ползвам пластификатор или ще ползвам директно шприц, след това се мъча да спасявам с лака. Мишо да ни пръдна пак, бе. Добре. И горе-долу това е като цяло. Надявам се, пак ви казвам, не е реклама на Тему. Просто купувам неща, защото имам за сервомотори да ви говоря, които са купувал от Тему. Имаш излишни пари. Нали си прави и Елито, бе. Помежду другото, ето е Ели, ма чакай тук да ни правим за YouTube неща, да ни се виждат птици и мици. Така, очаквайте така, видео за Тему, какво съм си накупил, бъдещия проект за Ели, съм почнал да правя врата вече, имате бая неща за SP, тройките ще говорим също, за бокуците, които съм купил от Тему и за читавите неща. Какво правиш, бе? Мамо. Да знаете, че с деца работа да си нямаш. И така, това е като цяло. Ако искате анбоксинг на работите отзад, какво съм взел за бъдещия сетъп, двата монитора, Ще ни казвай, бе. няма да казвам всичко. Кажете. Окей, чао, чао, аз бях Дечо, Детър 140.